Ние се намираме в началото на улица Вилем Янсон, път, който за последно е ремонтиран още в началото на 80-те години на миналия век. От тогава настилката не е подновявана, но ситуацията се променя. Община Варна вече одобри проект за ремонтните работи. В рамките на дейностите ще бъде извършена не само подмяна на пътната настилка, но и на водопреносната мрежа, което ще даде сигурност и удобство на жителите за много години напред. Важно е да се подчертае, че КУП корпорация активно участва в този процес, от обсъждането на инициативата до помощ в организацията на строителния процес. Ремонтът е предвиден в 3 етапа. Един от тях включва обновяване на пътя към жилищен комплекс Forest Sea View, който вече получи официално разрешение за строеж. Така развитието на транспортната инфраструктура върви ръка за ръка с реализацията на мащабни строителни проекти за още по-голямо удобство и комфорт на жителите на района. Движението в този участък е временно ограничено. Молим ви да бъдете внимателни и да планирате времето си предварително. И в края искаме да кажем, че искрено се радваме, че този район става по-жив и облагороден. Огромни благодарности на Община Варна за този път на развитие.